Prastandor cu drumat te rodaptur Niti senka tu tarmena raklu Frdingan Yeklapi bilacho Ternosiyum panda zoranosiyum Kerava buti alalejaika. Не знам дали добре направих, сложих край и отидох си. Дано след ден не съжалявам аз, дано след ден не ми тежи. Да, аз обичах я, но от хорските думи уви не успях да се спася и предадох любовта.